От години страните ни споделят не само общи цели, но и съвместни успехи. Това прави нашето сътрудничество още по-значимо, както за нашите две страни, така и за региона, за Европейския съюз и НАТО. Бих започнала с Шенген. Приемането на България и Румъния в Шенгенското пространство бе значим съвместен успех, който ще допринесе за повишаване на устойчивостта и положителното развитие на целия регион и Европа. То бе резултат и на общите ни усилия. Общи усилия на две страни и пример за доброто ни сътрудничество, което доведе до конкретни резултати за нашите граждани.